На 20 февруари 1965 година в София тържествено се отбелязва Международния ден на студентите. В аулата на университета първият секретар на ЦК на БКП и министър-председател Тодор Живков се среща с преподаватели и студенти. На този ден, макар и с известно закъснение, пионери поздравяват и сурвакат партийни и държавни ръководители. Пионерите изнасят и поздравителна програма. Сурвакането за здраве хваща дикиш. Това ни убеждава репортаж с туалетници от столичния квартал Горна баня. Репортер взема рецептата за дълголетие. Следва показно. Здрав дух в здраво тяло. Това е лозунгът на проведения детско-юношески турнир по тенис на маса. Здравето е неразривно свързано с качеството на храната. За растежа трябват зеленчуци. Работниците в оранжериите в село Карабунар, Пазарджишко, знаят продължението на песента «Зеленчуци, който не яде». Затова и се трудят неуморно. Неуморно се трудят и транспортните работници. На 20 февруари 1965 година на автогара по Дуяне са посрещнати с митинг и наградени шофьори 600 хилядници. Пристигат автобусите, шофирани от Симеон Иванов, Иван Янакиев и други отличили се. Навред кипи трудов ентусиазъм, защото има и стимули. Кооператорите от село Бресник, Варненско, получават високи трудови възнаграждения. Те работят, но получават парични и натурални възнаграждения. Не остават по-назад и хората на кабинетния труд. В това ни убеждават, две години по-късно, репортаж от проектантския институт, работещ по проекта за нова централна гара в София. Чертежите, различните проекти, макетът на бъдещата гара. На същия ден в Лондон моделиерката Мери Куенц представя новата си колекция дамско облекло за сезона пролет-лято 1967 година пред журналистите.